Здравейте хора, аз съм Рая и днес ще ви покажа моите гримове. Всичките. Мои. Не на никой друг. На някой друг, да. Аз на никой друг. Имам доста. Вижте, имам една чечица за пудра, където много я използвам, понеже ми я купиха преди 3 седмици. Да. И тя няма никаква марка. Да, няма никаква марка. И сега имам едно червило на Авон. На марка. Това червило много мирише на грозде. Чакай. Ето го. И понеже аз искам малко да мирише на грозде, защото много обичам грозде, и слагам от него. Да. И да, пак понеже че такова. Чакай, забравя. И добре, сега имам една спирала за очи. Чакай да видя дали е спирала. Да, спирала. За мигли. Аз па за очи. О, боже. Чакай, каква е марката на... О, не. Не знам дали вие ще можете да прочетете. Ето е, о не. Или охели, не знам. И имам една пудра. Ето я. Вижте, не е като цвета на кожата. Малко по-тъмничко. И то даже много. И това е това е на Бел. Ето. Горе пише, не може да го видите, ето в бялото кръгче. И аз понеже много я използвам и може да не ви изглежда неизхабена, но много я използвам. Защото с малка чечица, ама я използвам много дълго време. И това е нещо като спирала, ама не е спирала, за да прави миглите да стават такива светли, не много тъмни. И марката е Impala. Impala. Ето. Impala. Чакай. Ето. Impala. Ето. Impala. Добре. Така. Сега следва едно червило, където сама си го направих. Ама е много тъмно, вижте го. Но не го използвам аз. Направя го на майка ми. Защото тя обича такива дървя, където са ужасни. Е такива. И няма да го подарявам. Да, всичко, където казах, за сега няма нищо да подарявам. И сега да видим тук какво имаме. Това бях... Не това. Това е такова, за да стават миглите нагоре. Нали знаете? Ето го. Може да ви изглежда на ножичка, ама не. Това е такова за мигли. И него няма да си го подарявам. Това. Всичко се изтръква, защото отдавна, иначе не е. Оптол.
знам дали има такова, но много го използвах и е останало твърде малко. Не знам дали ще видите. Чакай, че се излее. Ето вижте колко малко използвах. Останало. Преди беше пълно догоре, но аз пак се го направя, ще го покажа в някои други клипчета и няма и него да си го давам. Точно това търсих. Една спирала. И нея много съм използвала зелена, като ходих на един бал. Ето и, зелена е. И доста съм я използвала на L'Oreal и не искам и нея да се я подарявам, защото е уникална. По почти всички неща ми са такова. Ето и за тази малка четица говорих и ето това. Това е модел с нея и много ми харесва. Уникална е. Никога не съм виждала такава, но... виждала съм, но... Няма да си ги давам. Половината неща сигурно няма да си ги дам. И сега... Това какво е? Това е такова за очички. Може да ви изглежда на червило, ама не. Това е такова за очи. Ето, аз забравих. Това ми го подари едно момиченце, една моя приятелка. И много го използвам. Не, още не съм. Сега следва едно червило на... Чакай първо да прочета коя е марката. Нещо Сикого ли, какво беше? Боже, това ми е свършило на цяло. Него ще го изхвърлям. Няма какво да го правя. Айде без са. Що не ще се затвори? И него ще го изхвърлям. Това е един молив за очи. Но виж колко е дебело. Това аз не го използвам, това не използва какане. И... много е хубав, така че няма да го изхвърлям. Тук нямам нищо. Това е пак един молив за очи, където майка ми много често го използва, но и аз. Един път го откраднах да се сложи. Той не е мой. Просто може ли нещо, където аз да си купа и мама да ни го пробва първа? Не. Има. И него няма да си го изхвърлям. Сега какво следва? Пак един зелен молив. На Синкрес. И него много го използвам. И това няма да си го подарявам. Така. Тук няма нищо явно. Вижте. Него няма да си го подарявам, ако го използвам. Например. Имам един молив за устни. Черен. Няма да си го подарявам, защото много ми харесва. И върви с устните ми. Да. Това е едно зелено червило. Но като си сложиш така, и то по едно време ти става толкова червено, че не знаете.